Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Денка. Тук при мен е Бобсън и това е моят сервер. И в този епизод ще ви разведем и така. И тъй както виждате, ще ви разведа и с моя сервер. Да, тъй както виждате, влизали са хакери или ви бяха. Това съм го строял. Ако ви кеф, пишете в коментарите. Дрън, решайте. Ето. И тук има кокошка, 43 диаманта, яйце. Колко модерно само излизате. А па това е моята къща и тъй. Тъй както виждате, аз си помогна и тъй. Че му заболя сърцето. И тъй. Както виждате, той не знам кой го е строял. Само ме излагат. Тук са си строяли някакви мечове, дори с спонър на прасета. И тъй както виждате, така ще я разрушим ние тези спонъри. И тези спаржоли, които са... тези спаржоли. Те прасета, които са спалнали, ще ги усъката. Абе, ти мен ли ще ме бегаш, бе? Моят сервер е без спорини. Директно си влизате и може да ви пуснем на Game Mode. Ако сте третия влязал последен или първи, ще сте на Game Mode 1. И тъй както виждате, ще ви го покажа и от горен поглед. Ето, строяли сме си мечове, кирки и други. Като че ли вие видяхте ония надпис, нали? Видяхте го. И сега аз какво ще правя? Не ме питайте, защото аз не знам какво ще правя. Да си направя, да си построя тук нещо шарено. Пич, аз съм просто кубик. И сега е идеалният... И тъй както виждате, ако искате да играя в други сервери, напишете IP-то, с радост ще се съгласа и късмет. И това няма да е всичко за този епизод. Дрън. Това ще бъде нашето креативно целяване. По-късно може да играем и на Epic Jump Map Christmas Trolling. Ако
знаете някой готин мап, кажете, пишете, скайпа ми е Pitbull, който го иска да ме потърси. Pitbull с снимка на един очекляваме. Кажете, не пише ли много неграмотно той? Макар и че с него той ми е приятел. И сега ще се залавим. Ще си построим нещо като къща. Съжалявам, ама по-я да кикнат ме слата бамнат, нали? Сега сигурно и мене ще ма кикне. Ой, извинявайте, забравих, че снимам. Просто, мами, нека е дроде. Аз си спомням, че обещах нещо на... Ама не помня какво беше. Абе, виж го... Ами, ще бъде голям, заето и се пускам на Game Mode, защото дървото няма ми стигне. Няма си само гиве айтами. Винаги съм искала аз и Бобсън да си направим хотел. И сега, тъй както виждате, правим си хотел. Извинявайте, че ми заляги.